Здравейте, зрители на YouTube! Днеска ще снимаме на Team Fortress 2. И аз ще го заснема, вече ще правя клиповите по-рядко, повече. И да започваме. Не се чуваш, брат. И Стоян, един мой приятел Стоянчо, и той снима. Сега гледайте, приятели, как ще убия, ама той ми се изплъзна. Не, един соджър. И, дами и господа, Team Fortress е много макеф в играта. Ако искате да се изтеглите, изтеглете се от Steam. Много е яка играта. Изтеглете се от Steam, само 12 гигабайта, хора, малка си е. За мен, за по-слабите компютри е много, ама за мен. Който има по-силен компютър, изтеглете се. Ако искате, ще ви кажа IP-то и... Damastor, сървъра се казва Damastor. И ще правим поредици на... Ще направя поне 40 кила, не, 35 и ще свърша клипа. То аз, може не, до 40 кила ще направя. Давай, Стоянчо, ще ми е такова клипа. И играйме. Извинявайте, че казвам и тъй, айде. Айде, няма един да се покаже да го убия. Той някакъв... Те са страхнубови, страхливци са. Убих го, дами и господа, това беше за вас. Наръгах го с ножката. Ще му наебам мамата. Няма, аз не пъсувам. Те ще ме чуят как пъсувам. И... Добре. Силен съм си на играта, дами и господа. Не съм много... Добре, ще говоря малко по-тихо. Сега ще се пусна. Любимия ми Пуро. Той ми е най-любим. Вижте какво съм му спечелил, дами и господа. Някаква... такова. Някаква тромбала. Каквото е той. Тази фъргачка е много силна. Един мой приятел е спечелил лък на снайпера. Той ми каза, лъка няма кефи, аз съм го спечелил. Ако на вас са кефи, просто са кефети. Ето, дами и господа, това ме убиха. Шимрат. Дами и господа, искам да убия и тоя, ама той като ми скача и не мога го убия. Аз се пускам хеви и почвам. Дебеле, не инженер. Ахи, не хеви е дебеля. Мре. Да. Дами и господа. Не така, братет. Не убивайте нашите, а? Ще убивате, няма стане. И, дами и господа, с хевито, но съм слаб, чак толкова се пусна Пуро. Да, и аз ще го кажа. Ако искате, кажете какви игри да снимам. Просто не само на Team Fortress. Може на GTA, може на Half-Life, може на Counter, може на каквато игра искате. Може на Need for Speed даже да я кача. Може на всякаква.
На Стоянчо ще му купят една игра, някаква, където ви сте войници, такива и убивате динозаври, ако динозавър ви уби, ви ставате динозавър, но... Да, Аз го чух, те го чух, аз им казах. И забавна игра, Team Fortress, ма кефи много играта. На Коледа, щом си купя Майнкрафт, на нея ще заснимам. На каквато игра искате. Само да ми тръгне. Имам Java, имам 32 битова, 64 битова. Ама на купината иска 32 битова или 64 битова. Не, на купината си игра на много игри. Тия нубови, много, тия слабаци много не искат да се таковат, да се покажат. Не на тебе, бе, Стоянчо. Аз съм много добър. Направо ги кът. Ето, убиваме ги, дами и господа. О, загря ми, това ще го активирам. Активиране. Това е много яка. Тая унифаргачка е много яка, дами и господа. И дами и господа, мисля, това за днешния клип. Гледайте, може правя по-дълги клипови. И ади, чао, довиждане.